Оцелялото след удар от мълния в Русе дете вече диша самостоятелно. Започват BTV новините. Аз съм Виктория Петрова. Аз съм Юксел Кадриев. Ето и останалите водещи теми в четвъртък, 31 август. След тежкия инцидент в Русе проверяват състоянието на мълния защитната система на спортния комплекс. Ако имало някакви предпоставки, ние винаги предпазваме децата. Даже отлагаме тренировки. Не се тренира в дадената ситуация. Ученици от няколко града са в болница в разлог със съмнение за вирус или хранително отравяне. Прокуратурата се самосезира и ще изяснява имало ли е нерегламентирано договаряне при строежа на Турски поток през България. Крайни часове до старта на новия политически сезон. Депутатите ще работят в различна пленарна зала и с малко по-ниски заплати. Наблюдавахме най-голямата и най-ярка луна за годината. В деня в Русе за 11-годишното дете, което загина вчера при удара от мълния. Инцидентът стана по време на тренировка на стадион Дунав, като второ дете се бори за живота си в болница. Прокуратурата и Междуведомствена комисия проверяват дали спортното съоръжение отговаря на всички изисквания за безопасност. Изясняват се и действията на треньорите. От Русе сега включваме нашия кореспондент Красимир Кънчев. Красимире. Здравейте от стадион Дунав в Русе. Както виждате зад мен, тук се събират много хора, привърженици на Дунав Русе, близки и приятели на семействата от футболният отбор, в мълчаливо бдение, за да почетат паметта на 11-годишният футболист на Дунав, който загуби живота си вследствие на удара от мълнията, и да изкажат подкрепа към семейството и другото 11-годишно момче, което се бори за живота си в русенска болница. Иначе да, започна днес междуведомствена проверка, включително и на прокуратурата тук на стадион Дунав, за това дали съоръженията отговарят на изискванията за гръмоотводна защита. Междувременно започва работа и с психолози за семействата на децата от футболният отбор. А медици продължават да оказват грижа за стабилизиране на състоянието на другото поразено 11-годишно момче. Вижте подробностите. Мълнията удря двете деца в края на тренировката. Минути преди да завали, тренерът, който им оказва първа помощ, е в шок. Нелеп инцидент, за съжаление, с фатален край за едно от децата. Дай Боже другото да се оправи. Ако имало някакви предпоставки, ние винаги предпазваме децата. Даже отлагаме тренировки. Не се тренира в дадената ситуация. Снощи до 12 часа сме били с криминалисти, които се казват, нали, че не могат да проумеят как се е случило. Има високи сгради, има гръмоотводи навсякъде и че е ударило точно детенцето. Детето, което оцеля, все още е с опасност за живота, но е изведено от кома и диша самостоятелно. От изследванията се личи, че е една политравма на целия организъм. Засегнат е мозък, бял дроб, черен дроб. Заради инцидента започна проверка на системата за защита от мълнии на стадиона. Обектът е даден на концесия от община Русе преди 5 години. До тези два терена има два гъмоотвода, които са съгласно наредбите, включително и осветлението на стадиона. Направено така, че всичко е заземено и всичко е обезопасено. Гръмотворната инсталация не е едно просто съоръжение, на което да поставите една пръчка, една топка отгоре на покрива. Тя се изчислява, тя се определят зоните на защита. Не е ясно тия два гръмотвода дали защитават и спортната площадка, дали са проверявани последствие, дали те функционират на практика. Така че той може да ги има. Те дали работят, това е друга работа. Разследването на прокуратурата ще се фокусира върху спазени ли са изискванията за безопасност на футболното игрище и има ли отговорни за инцидента. Тук бдението продължава, а спортното съоръжение остава запечатано до приключване на процесуално-следствените действия. Красимир Кънчев от Русе. Сега към друг инцидент, отново с деца, които са били на лагер в Банско. 18 ученици от София, Сливен и Свищов са в болница в разлог. Родителите на пострадалите деца са уведомени какво точно се е случило. Ще научим от кореспондента ни Мариета Димитрова.
Здравейте, колеги. Добър вечер. Да, в 9 часа тази сутрин 23 деца на възраст между 13 и 17 години са докарани тук в болницата в Разлог. Всички са с идентични симптоми. Висока температура, гадене и коремни болки. Всички са приети. 5 от децата са освободени след преглед на медиците тук в лечебното заведение, тъй като са се почувствали по-добре. Останалите 18 са хоспитализирани и към този час. Те са придружени от своите учители, които са ръководили летния лагер, на който са били децата. Към този момент обаче те отказаха коментар по темата и отказаха да коментират състоянието на децата. Какво е той, какви са причините за състоянието им, коментира обаче директорът на лечебното заведение, доктор Радка Божикова. За хранително натравяне ли става дума или вирус? Не мога да коментирам това нещо. Сезирана е районна здравна инспекция, изпратени са инспектори, нашия епидемиолог доктор Джупанов е взел необходимите секрети за установяване на причината за състоянието на децата. Проби са взети и от Регионалната здравна инспекция в Благоевград и от Българска агенция по безопасност на храните. Резултатите от тях се очаква да излязат утре и те всъщност ще дадат отговор на въпроса каква е причината за състоянието на децата, дали се касае за хранително отравяне или за вирусна инфекция. Това ще разберем обаче през утрешния ден, когато ще проследим развитието на темата. Марията Димитрова от болницата в Разлог. Окръжният съд в Бургас остави за постоянно в ареста дядото на прегазаното от камион дете в бургаското село Прилеп. 46-годишният мъж е обвинен, че умишлено е убил шофьора на превозното средство. Пред съда той заяви, че съжалява и искал само да го заболи. Защо нападнахте шофьора в камион? Знахте ли, съжалявате си капиали? Да, съжалявам. Той не е целял да го убие, тъй че това е разликата между причиняване на телесна повреда, от която последвала смърт или умишлено убийство. Да го нарани, да, ето както го наранил в крака, но не е целял да го уби. Той отива, нанася първо побоя, после се връща, взима ножа и се връща, за да го намушка. Това са данните. Има данни, крехки данни да го кажа така, за участие, за нанасене на два шамара от страна на бащата, при което пострадалия е казал, няма да бягам, стоя си тука. Нагло убийство, улично правосъдие, закона на Линч се връща. И това не трябва да се допуска. Съдебно-медицинската експертиза е установила, че причина за смъртта на шофьора е удар с нож, който е разрязал артерия на прасеца и е довел до остра кръвозагуба. Мозъчното сътресение, предизвикано от побоя, е утежнило ситуацията. До тежкия инцидент се стигна, след като 6-годишно дете неочаквано изкочи пред товарен камион на пътя за Ришкия проход, беше прегазано на място. Според свидетели, пътували зад камиона, шофьорът е карал с около 15-20 км в час. Пореден протест в памет на убития край Цалапица Димитър Малинов. Този път беше блокирано за около половин час едно от възловите кръгови кръстовища в Пловдив. Протестиращите се оттеглиха от пътното платно преди обявения предварително час. Хората са недоволни от факта, че въпреки издадената европейска заповед за арест, на заподозрение за убийството Рангел Бизюрев, той все още е на свобода. Хората настояват за справедливи наказания за убиеца и за съучастниците му. Нови разкрития за жестокото убийство в Омуртаг. Според роднини, 21-годишната жертва е живяла в изолация и е била подлагана на системен тормоз. Днес убитата Микаела навършва 21 години. Часове преди това от полицията съобщават на близките, че е убита по особено жесток начин. Момичето се запознава с извършителя преди година в социалните мрежи. Ние нищо не знаем за него, ние го знаем какъв е човека. Ние не сме го видели, даже идваше тук за по 5 минути и набързо я прибираше и закараше в морта. Микаела нямала телефон и близките я чували контролирано в присъствието на приятеля й. Сестра ми постоянно звънеше, Микаелка нямаше телефон, всичко беше счупено, не знаем в какво състояние държеше. Даваше на Микаелка да говори някъде около минута-две с майка си и телефона неусетно спираше. Къде си, Микаело? Холандия. Къде си, Микаело? Холандия. Как си, Микаело? Добре. А пък тя в Омуртаг при него.
Причината за убийството вероятно е ревност, според заместник окръжният прокурор на Търговище Васил Ангелов. Той го обяснява с залитане, падане и така нататък. Но от разпитите на някои свидетели, които вече са факт, е установено, че той има и предишни случаи, в които той е пребивал. Да. Близките искат извършителят да получи най-тежкото наказание. Единия с макет на нощи, другия с тръби и с такова. До живот такива хора не заслужават отвънка. Това е. Каква е тази жестока смърт, дето е направил? Къде се намирва? Кой е той? Родителите на момичето живеят в чужбина и днес се връщат в България. За БТВ новините, Дания Атанасова. От днес Елена Динева, жената на Васил Божков, е с държавна охрана. Това научи БТВ от свои източници, които уточниха, че обикновено при назначаването на охрана, освен застрашеното лице, се пазят и най-близките му. Междувременно, според юристи, не е изключено в следващите дни да има и нови разпити. Вероятно има съмнения за нарушаване на неприкосновеността на Васил Божков и за това той вече е из държавна охрана. Това заяви в студиото на тази сутрин докторът по международно право Ивайло Дерменджиев. Това е процедура по закон, която се спазва и всеки би могъл да поиска, който се чувства застрашен. Мислите ли, че свидетелските показания на Васил Божков срещу бивши министри и настоящи политици могат да доведат до повторни разпити на Бойко Борисов, на Владислав Горанов, Севдалин Арнолдов? По-скоро съм сигурен, че това ще се случи. Не само мисля, но мисля, че това ще се случи, защото 4-часови разпити в рамките на 2 дена са достатъчно основания и вероятно има достатъчно доказателства, за да бъдат извършени такива действия. А относно връщането на Божков в страната ни пред БНР, главният секретар на МВР в оставка Петър Тодоров заяви, че в министерството са разбрали, че бизнесменът ще се прибере 2 дни преди полета му. Имахме информация, че след 2 дни предстои пътуване. Това, което ние знаем към момента, е, че той се е върнал доброволно. Ивайло Дерменджиев коментира, че за процеса няма значение дали Божков се е върнал доброволно или е бил екстрадиран. Реакция от президентството след оставката на главния секретар на МВР Петър Тодоров. Не за първи път се правят опити за агресивна политизация в МВР, заяви вицепрезидентът Иляна Йотова в Свищов. Не за първи път се правят опити за агресивна политизация в системата на Министерството на вътрешните работи. Не МВР ще спечели следващите местни избори. Очевидно това е техният подход, очевидно така са решили да правят политика. Очевидно това е начинът, с който ще се опитат да правят правителство и в следващия етап, когато има ротация или няма ротация. Прокуратурата започва проверка на проекта Турски поток. Търси се отговор на въпроса, имало ли е нерегламентирано договаряне при строежа на газопровода в отсечката му през България. Ванина Неткова с подробностите. Здравейте! Точно така, от прокуратурата ще проверяват ключови моменти по проекта Турски поток, а именно избора на изпълнител, както и самото ускорено изграждане на газопровода през територията на страната ни. Но нека и малко хронология. Турски поток представлява международен газопровод, който минава по дъното на Черно море от Русия до европейската част на Турция. Продължението на този проект, наричан у нас най-вече Балкански поток, включва и изграждането на газопровод през територията на България, така че да се осигури пренос на газ от Турция към Сърбия. Решението за участието на страната ни в този проект е взето през 2018 година от правителството на Бойко Борисов с основен мотив, че така ще разширим газопреносната си мрежа. 14 месеца са нужни за изграждането на тръбата, а на 1 януари 2021 година официално и тържествено потича газ през транзитната част от газопровода от наша страна. Но какво показва разследването, заради което се сезира прокуратурата, както и какъв е отговорът на властите, разказваме сега. За Турски поток се заговори отново, след като от Антикорупционния фонд разпространиха разследване, в което се твърди, че е имало тайни срещи и договорки между няколко страни, сред които и България. В разговорите са обсъждани изпълнители и срокове за изграждането на газопровода през страната ни, се казва още в разследването. Информацията за това е открита в хакната поща на руския политик Александър Бабаков, който е санкциониран както от Европа, така и от Америка. Документите много ясно показват две неща. Първо, че имало нарушение на закона, т.е. имало е договорки, скрити договорки между изпълнителите. А другото нещо, което показва, е, че
На практика те са се отчитали, българските изпълнители и други, са се отчитали директно на да го наречем специален пратеник на президента Путин именно по тези въпроси. Според разследването, такава среща е имало и на 1 септември 2019 година в Истанбул. Твърди се, че разговори са се водили и в офис на Българо-американска кредитна банка в София. Потърсихме контакта с банката, но оттам до края на деня нямаше никаква реакция. Както там има един имейл, който е изпратен от името на председателя на надзорния съвет на банката, в който се говори именно за едни такива преговори. Банката изпрати едно съобщение до медиите, в което потвърдиха това нещо. Те не отрекоха, че имало такива преговори, но единствено излизат с едно витиевато твърдение, че това е било направено в интерес, в някакъв обществен интерес. Аз не мисля, че това е така. Държавното обвинение обяви, че започва проверка. Софийската градска прокуратура се самосезира по разпространена в медиите информация за нарушения, свързани с избора на изпълнител и ускореното изграждане на газопровода Турски поток през България, нерегламентирано договаряне между подизпълнители и възложители за заобикаляне на закона за обществените поръчки и обсъждането на забранени от закона схеми като наемане на кандидат за изпълнител като подизпълнител на част от проекта. Изграждането на тръбата провокира въпроси от много години, коментираха експерти. И дадоха пример. Защо първоначално поръчката за избор на изпълнител е прекратена? И защо тръбите са били поръчани много преди да започне строителството и то без обявена поръчка? Целта на този проект беше да обслужиме Газпром и интересите на руската компания в Югоизточна Европа, така че тя да диверсифицира доставките си към Европа, като заобиколи Украйна. Тоест България пряко не е спечелила нищо от този проект и той все още е губещ. До 2035 година проекта ще бъде изплащан с транзитните такси и чак след това ще започнем да печелиме и то доста малко. Своя позиция добити ви от Булгартрансгаз, основен участник в проекта от българска страна, заявиха, че проверки вече са правени и не са установени нарушения при провеждането на обществената поръчка. Булгартрансгаз ЕАД не разполага с данни и информация за незаконосъобразни договорки между участници и подизпълнители в горе посочената обществена поръчка. За посочения период, 1 юли 2019 година, не е командирован нито изпълнителният директор, нито представител на ръководството или служител на дружеството в Истанбул. От дружеството заявиха още и, че са готови да предоставят всички документи на прокуратурата. За БТВ новините, Ванина Неткова. Броени часове до старта на новия политически сезон. Утре, точно в 9 часа, ще удари първия звънец на есенната сесия на 49-то Народно събрание. Този път депутатите ще се съберат в пленарната зала на бившия партиен дом и ще останат в нея в следващите поне 3 години. През това време в старата сграда ще тече ремонт. И така, да погледнем и кой кои места ще заеме в залата. В централната част ще бъдат настанени коалиционните партньори в ротационния кабинет ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Местата между тях ще се заемат от ДПС. Традиционно най-вляво ще са депутатите от БСП. Депутатите от Възраждане се местят в дясната част, погледнато от президиума, и ще бъдат рамо до рамо с групата на Има такъв народ. А независимият депутат Радостин Василев, който няма своя група, ще седне на последния ред. Нова пленарна зала и нови, малко по-ниски депутатски заплати. Депутатската заплата се променя 4 пъти в годината по формула, равнява се на 3 средномесечни заплати в обществения сектор. Така през месец юни средната заплата е била 1887 лева, умножена по 3, 5661 лева. За сравнение през април, когато беше даден официалният старт на 49-я парламент, заплатата е била в размер на 6111 лева. Това не включва клас, прослужено време и допълнителните възнаграждения за участие в комисии, например. 60 дни до изборите за местна власт. Централната избирателна комисия обяви, че подготовката върви по план. Подробностите от Гергана Венкова. Здравей!
Здравейте! На първия си брифинг, посветен на предстоящите избори за местна власт, от Централната избирателна комисия бяха категорични, че подготовката върви спокойно и в срокове. На 29 октомври избираме кметове на всички 265 общини в България, както и кметове на кметства. Общински съветници, а в случая навиждате София, Варна и Пловдив и кметове на райони. Тези избори ще бъдат и най-скъпите в историята ни. Виждате 151 милиона лева или два пъти повече в сравнение с тези през 2019 година. Разликата вероятно идва от това, че тогава гласуване с машини нямаше, а сега то е задължително във всяка една секция. От Централната избирателна комисия отчетоха като плюс за подготовката това, че президентът отрано издаде указ и насрочи изборите. Софтуерът на машините изисква подобрение, така че на места като София, например, да може да обработва 4 бюлетини. Това изисква допълнителен разход, а Централната избирателна комисия вече е изпратила на фирмата създател на програмите и техническите си изисквания. Тоест, каквато и цена да обяви този създател, ние сме принудени да я платим. Правилно ли ви разбирам? Преценка на Централната избирателна комисия е да реши как ще действа след като получи отговора на фирмата. Ангажимент, договорен до тук, има само за инсталиране, логистика и техническа поддръжка. За надграждането ще бъде обявена нова обществена поръчка, обясниха от изборната администрация. И още предстои да се уточни как точно ще изглеждат параваните, които трябва да подсигурят тайната на вота ни. Знаете, след промените те заместиха тъмната стаичка, но на изборите за парламент през пролета се стигна до куриози и притеснения, че тайната на вота прозира. Правителството обаче отказа да даде предложения за параметри на преградите. Централната избирателна комисия предстои да вземе решение. Все още не сме го приели по причината, че искахме да определим заедно, съвместно, при споделена отговорност, двата органа, какви да бъдат изискванията към параваните. Политическите сили вече са дали съгласие за назначаването на 160 от общо 265 общински избирателни комисии. А от понеделник до 13 септември партиите и коалициите, които искат да участват в битката за власт по места, трябва да се регистрират. И да се надяваме, че изборите ще бъдат произведени спокойно, без излишно напрежение, за да може да се конституира следващата местна власт, такава каквато всички ние избирателите я изберем. За BTV новините, Гергана Венкова. А на места част от кандидатите вече предизвикаха интерес в социалните мрежи. Такъв е случаят с Мария Джуркова от Пещера. Каква е нейната история? Десислава Ризова и операторът Иван Филчев разказват. Снимките привлекли интереса на хиляди в мрежата са от Мексико и са заснети далеч преди Мария да се заеме с политика и да се кандидатира. Местен ацтек облече цялата група в пера, кожи и тотем, така както ние обличаме в България чужденците с народни носи, престилки и забрадки. Джуркова казва за себе си, че въпреки известността на мексиканските снимки, тя е по-скоро човек на българщината. Направила е родово дърво на всички пещерски фамилии, например. Родово дърво, на което върху метални листове са гравирани всички фамилии на родовете в Пещера от 1893 година. Създала и пещерски късмети, които разпраща по света. Стихове от пещерски поети, придружени с рисунка на дете от Пещера, нарисувано от деца от Пещера, които имат за цел да се разпространяват на няколко езика. В момента те се разпространяват на 4 континента. По друг проект, Джуркова, номинирана от Възраждане, е помагала в създаването и на музика от местни музиканти. И други партии са дали през годините своя принос с атрактивни кандидати за депутати и кметове. Антуанета Лазарова от Гаганица и нейната прическа бяха емблематични за БСП. А танцуващият брейк кандидат за депутат за ДПС. За BTV новините, Десислава Ризова. Районният съд в Пловдив остави в ареста петимата задържани по случая за източването на здравната каса с фиктивни плащания за помощни средства за хора с увреждания. Проверка на BTV установи, че миналата година държавата е платила над 34 милиона лева за такива изделия. През 2021 година сумата е приблизително същата, показва още справката. От 1 юли 2022 година процедурата по плащането на помощните средства пое здравната каса. Именно от тогава действа и схемата за източването й чрез фиктивни документи.
предоставяне на много по-евтини помощни средства вместо действително отпуснатите и суми по документи, които обаче реално не са достигали до хората в нужда. Така касата е ощетена с над 5 милиона лева. До този момент прокуратурата има доказателства за 815 хиляди лева. Набирането на лични данни е ставало по всякакви начини. Ходили са в общини, в по-малки населени места, Криводол и сега се сещам за още няколко такива, където хора, които са почиствали улица, са ги събирали по 20, по 30, са им събирали личните карти и са ги изпращали в магазина. Заради електронното подаване на документи до касата не е било необходимо лекарите в медицинските комисии да подписват протоколите лично. Ролята е, че са участвали в комисиите и са съставили документи с невярно съдържание. Като един от лекарите направи пълни самопризнание, като обвиняем пред съдия. Единият от задържаните отрича. Той е работил към медицинския център, участва в лекарската комисия, но той не е съставил тези протоколи. Обвинението му е повдигнато за съставянето на протоколите. Схемата е разкрита, след като от здравната каса забелязват, че най-много протоколи за помощни средства в страната са издадени именно от комисия в медицинския център. Здравното министерство е информирано и е изискана проверка. Посочено обстоятелството, че управителят на медицинския център е същевременно управител на две от фирмите, сключили договор с районната здравноосигурителна каса в Пловдив, които предоставят помощни средства на хора с увреждания на база издадени ЛКК протоколи от този медицински център. Схемата се случва и заради занижения контрол по опазване на личните данни, смята адвокат Мария Шаркова. Някой трябва да си набави лични данни и да знае, че тези хора отговарят на изискванията, за да получат помощни средства. След това имаме една лекарска комисия от специалисти, които са издавали тези протоколи. За да се получи това помощно средство, по принцип се изисква съответния пациент да се яви лично, за да получи тези помощни средства, да подпише приемо-предавателен протокол. Това обаче Не се е случва, очевидно, след като тези хора въобще не знаят. Те първа предстои проверка на хиляди медицински протоколи. Руският президент Владимир Путин и турският му колега Реджеп Тайип Ердоган ще се срещнат на 4 септември в Сочи. Това твърдят турски източници пред Reuters. Във фокуса ще бъде войната в Украина и зърнената сделка, която Русия прекрати миналия месец. Това обсъжда днес и външните министри на страните в Москва. Междувременно, два дни след погребението на лидера на Вагнер, Евгений Пригожин, в Телеграм се появи ново видео с него, за което се твърди, че е заснето в Африка. В записа, вероятно направен в последните му дни, той говори за сигурността и спекулациите дали е жив. Агенция Reuters не може да потвърди кога и къде е направен записът. Отново у нас изцяло овладяне пожарът над село Хвойна. По последни данни няма нови огнища и бедственото положение в региона вече отменено. Но в района на Хисария гори Борова гора. Мобилизирани са десетки пожарникари, горски служители, както и сухопътни войски заедно с хеликоптер от авиобаза Крумово. Не е ясно колко декара горски масив е изгорял. Предполага се, че огънят е предизвикан от късо съединение от магистрален електрически далекопровод. Има две рискови зони. Едната е дума за жени с умствени увреждания, което е в периферията на пожара, и другото е бензиностанцията в началото на Михилци. Надяваме се и сме уверени, че пожара ще бъде овладян, но все още риска съществува и не трябва да го пренебрегваме. Нашата дейност е главно да действаме в недостъпните за техника райони. Виждате височините зад нас. Само човешки крак може да върви по този наклон. Откриха бащата на детето, редило павета в София, съобщи изпълнителната агенция Главна инспекция по труда. За случая разказах в началото на седмицата. От тогава инспекторите многократно са посещавали обекта и работниците, пряко ангажирани с полагането на паветата. По време на осъществения контрол, малолетното дете не било повторно на обекта, а това е задължително условие, за да могат инспекторите по труда да предприемат мерки по компетентност и да наложат наказания, обясниха от агенцията. Установено е било обаче, че трима от работниците са без сключени трудови договори. Санкцията, която ще бъде наложена на всеки един работник без договор, стига до 15 000 лева.
Държавата проверява магистрали и основни пътища, които са в гаранция. До седмица ще излязат резултатите от инспекцията за неравности на отсечка от магистрала Хемус, която провери регионалния министър. С каква технология се проверява качеството на пътя? Въпрос към Християния Червенкова. Първият обект на проверка, с който се захвана регионалният министър, е отсечката между Ябланица и пътен възел Боаза на автомагистрала Хемус. Пътят е още в гаранция, но той беше открит преди местните избори от 2019 година. А с този уред, който виждате зад мен, профилограф, с него в реално време се проверяват неравностите на пътя, но едва когато този бус се движи в активната лента по автомагистралата. Важно да отбележим, че с този измервателен уред не се проверява качеството на асфалта. Следват подробностите. 13 нови пътища и 5 моста проверяват специалистите, докато се движат с 60-70 км в час по магистралата. Апаратурата работи с лазерни датчици. На принципа на жироскопа създава една повърхнина, спрямо която математически, вече хардуерно и софтуерно, нещата, които дават като резултат лазерните датчици, се получават профила на пътя и съответните дължини на вълни и амплитуди, които влияят върху този коефициент за равност. От 10 отсечки ще се вземат сондажни ядки за качеството на асфалта. Ако се установят недостатъци, изпълнителят ще бъде длъжен да ги отстрани в срок за своя сметка, увери министърът. За автомагистрали нови участъци този срок е 7 години. За първокласни пътища е 5 години, за първокласни и второкласни, за третокласни е 4 години за ново строителство, а при основни ремонти е 3 годишен срок. През септември ще стане ясно с колко точно ще се оскъпи строежът на магистрал Хемус, който в момента буксува. Очакванията на министъра са за индексация на договорите с 30%. За BTV новините, Християния Червенкова. Няма опасност замърсяване на морската вода на юг, показват резултатите от последните проби на здравните власти. Противно на това, изследванията на учен от Софийския университет и активни потребители отново показват отклонения от нормите на Попския плаж в Царево. Съвместната им акция беше организирана след информация, че водата там е опасно мръсна. Понеделник микробиолог от Здравната инспекция в Бургас и екип от Софийския университет заедно взеха проби от морето. По кой метод, ако не е там? Метода е един и същ, нали? С метода на пределните разреждания, не, се определя. Не, така. Здравните власти са категорични. Къпането в морето не е опасно. Утвърждавам, че данните от пробите взети на 28 са чудесни. Това, което имахме като много малки отклонения на Попския плаж и на Атлиман, вече е в норми и няма никаква опасност за хората плажуващите. А резултатите, представени от микробиолога Сергей Иванов, показват, че Попския плаж отново е мръсен. За нашите проби това е в Софийския университет, лабораторията. И какво точно искате да се покаже на хората с тези проби? Ние имаме проект за изследване на микробиологични рискове в околната среда. Това е един от съществените рискове. Водите за къпане, замърсяването с отпадни води. От години ивицата не се посещава от туристи. За разлика от южния плащ на Приморско, който също беше обявен за замърсен, но не попадна в съвместното проучване. Това, че отказаха да вземат повторна проба, е ясно доказателство, че тази проба, която беше оповестена, е абсолютна фалшификация. Водата как ви се струва морската? Перфектна, перфектна. Ето върва и си виждам камъчета, миди. Ма как ще е мръсна водата? Вие плажували ли сте на нашото море скоро? Водата е прекрасна. Това е една голяма антиреклама за мен, която се прави за българското море. Ние не сме против който иска да мери и да се включи в процеса на контрол, но то трябва да бъде правено по начин, който изисква закон. Информациите, че морето е мръсно, са се отразили на резервациите на туристи. Затова хотелиери и местната власт завеждат дело. За BTV новините, Лора Стаматис. И тази година кампанията на BTV Media Group «Да изчистим България заедно» ще обхване и българската акватория на Черно море. Това става възможно благодарение на Фондация за нашето море и родни рибари, които ще се включат активно в кампанията. През целия риболовен сезон, освен риба, рибарите от Сдружение Черноморски изгрев ще вадят с мрежите си и отпадъци. Целта им е от една страна да бъдат полезни и да направят морето по-чисто, а от друга да покажат на хората, че то не е толкова мръсно, за колкото се смята. Към този момент в кампанията се включват общо 53 риболовни кораба, като не е изключено техният брой да нарасне.
За нас морето е много по-чисто от това, което се представя. Доста по-чисто. И го разбираме. Искаме и хората да го разберат и да не се притесняват. И да се къпят, и да се забавляват, и да консумират храна от морето. Използвам възможността да призова и всички други рибари от Българския риболовен флот да се присъединят към тази кампания, тъй като силата на риболовния ни флот в това да почистват морето е огромна и може наистина да доведат до реални резултати. Париж прибира последните електрически тротинетки. От утре те вече са забранени във френската столица и това решение не подлежи на преразглеждане. Как се стигна до тук и какви са сега възможностите за бързо и екологично придвижване, ще ни каже кореспондентът ни в Париж Десислава Минчева. Здравейте! Ами след повече от 5 години на доста успешен и печелив бизнес, сега собствениците на електрически тротинетки в Париж ще трябва за последно да си ги приберат преди полунощ. Спорът за и против беше ожесточен и продължи повече от година. Стигна се дори и до референдум, а той пък беше категоричен. Оказа се, че над 90% от гласувалите не желаят електрически тротинетки в Париж. Вярно е, че и едва по-малко от 10% от парижани участваха в допитването. И сега на къде? Вижте. Край на десетките разбити тротинетки по парижките улици. Край и на сблъсъците по тротуарите между пешеходци и водачи, за които правилата не важат. Само за миналата година 3 души загинаха в Париж, а над 450 бяха ранени. Най-опасното с тротинетките е, че на тях се возят по двама, а понякога и по трима души. А и са със слушалки в ушите. Властите не направиха нищо за това. Дори да натискаш клаксона, не реагират. Пред опасността от сблъсъци не издържаха дори и силните аргументи за екологичен, бърз и приятен транспорт по парижките улици. Беше много дълго. Опитахме да убедим кметството на Париж в интереса за всички да освободим натоварения с автомобили град, чрез екологичен и практичен транспорт. За жалост не успяхме. Досегашните собственици на тротинетки в Париж вече се пренасочиха към електрическите колела. В Испания се завърна уличната битка с домати. Фестивалът Томатина беше прекъснат за 2 години заради пандемията. тона презрели домати бяха изсипани на главната улица в градчето Буньол, близо до Валенсия. 20 000 участници се включиха в едночасовата червена битка, като пазиха очите си с очила за гмуркане. Улиците на града потънаха в доматен сос, но след това бяха основно почистени. Фестивалът води началото си от междусъседски спор през 1945 година и става популярен през 80-те години на 20 век. Заради големия интерес, участието в битката е вече само срещу билети. И на финала кадри от едно рядко и много красиво явление, което наблюдавахме тази нощ в небето над България – синя суперлуна. Тя украси и небето над храма на Посейдон, близо до гръцката столица Атина. Явлението озари с нощта и в Йерусалим, и в Нью-Йорк. В Виетнам стотици хора излязоха по улиците, за да го снимат. Синя суперлуна беше наблюдавана за последно през 2009 година. Продължаваме след малко. Останете с нас.